Здравейте на всички, аз съм Тревър и в това видео ще ви покажа как да решите проблема, ако не получавате своя код за потвърждение. Това е доста бързо и лесно, така че нека започваме веднага. Независимо дали сте в Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Snapchat, няма значение коя е платформата. Ако се опитвате да получите код за потвърждение на вашето устройство, но не получавате SMS с този код, ще ви преведа през няколко стъпки, за да проверите и да се уверите, че ще получите този код на телефона си. Така че първото нещо, което ще направим е да отидем в настройките тук и след като сме в настройките, ще превъртим надолу, докато намерим съобщения. След това можете да натиснете върху съобщения. Тук ще направим няколко неща, за да се уверим, че имате правилните настройки, за да получавате кода, когато ви бъде изпратен чрез SMS. Можем да изключим iMessage тук, след това да изчакаме около 10 секунди и после да го включим отново. И ще видите, че под него се появява надписът "Изчаква се активиране". След известно време ще бъде активиран. Значи сте изключили и след това отново включили iMessage, което позволява да се рестартират нещата, ако е имало проблем с вашия iMessage. Сега, ако превъртите малко надолу, ще видите изпращане чрез SMS, което съответства на обикновено текстово съобщение. Затова, ако не получите този код чрез iMessage, което обикновено е така, тъй като той пристига по-скоро като текстово съобщение, ще искате опцията за изпращане чрез SMS да бъде активирана. Така че, ако тази опция е изключена, уверете се, че я включите, за да можете да получите SMS или текстово съобщение с този код. Сега, отново нека превъртим малко надолу и ще видите опцията "Филтриране на непознати податели". Ще искаме да се уверим, че тази опция е изключена, защото ако е включена, тя ще филтрира подателя или бота, който ви е изпратил кода за потвърждение чрез текстово съобщение и ще го постави на друго място, което не е задължително желано от вас. Затова трябва да се уверите, че филтърът за непознати податели е изключен. Сега, последното нещо, което трябва да направите тук, е да отидете в блокираните контакти. Така че натиснете върху блокирани контакти и ще видите, че имам изключително много блокирани контакти. Но това, което може би ще искате да направите, е да прегледате този списък, да натиснете редактиране горе вдясно и да премахнете всички блокирани контакти, които според вас биха могли потенциално да ви изпратят кодове за потвърждение. Наистина, много често кодовете за потвърждение не идват от обикновени телефонни номера. Те идват от по-кратки номера. Нека видим дали мога да намеря някой от тези по-кратки номера. Това може да са, например, 4 цифри или нещо подобно. Не намирам непременно такива, защото обикновено не блокирам тези ботове за кодове за потвърждение. Но ако получите такъв като този Cindy 456 645 56, мога да деблокирам този номер, тъй като най-вероятно става въпрос за автоматизиран бот, който ми изпраща този текстови съобщение. Затова прегледайте списъка и се уверете, че не сте блокирали нито един номер, който може да ви изпрати този код за потвърждение. Сега, последното нещо, което препоръчвам да направите, е просто да плъзнете пръста си надолу от горния десен ъгъл тук и да проверите дали режимът "Не безпокойте" е изключен. Ако го активирате, тогава няма да получите това текстово съобщение. Можете да видите, че съм го активирал, защото в момента записвам това, но вие ще искате да се уверите, че е изключен, за да получавате тези текстови съобщения, когато ви бъдат изпратени. В противен случай, това просто ще изключи всички известия и ще блокира всички текстови съобщения, ако получите такива. И последното нещо, което можете да направите, е да задържите натиснат бутона за увеличаване на звука и бутона за захранване, след това да плъзнете, за да изключите и след това да рестартирате телефона си. Следвайки всички тези стъпки, би трябвало да можете да получавате тези текстови съобщения с код за потвърждение на телефона си и да възстановите достъпа до акаунта си. Надявам се това да ви помогне. Споделете ни, ако имате въпроси в коментарите по-долу и не забравяйте да се абонирате. Благодаря.